Записах си час за доцент Кастелов. В момента, когато дойдох в София при него и влязох в кабинета, разбрах, че това е лекаря. Дали интуиция, дали предчувствие, шесто чувство ли там, не знам как го казват. И няма да го забравя никога. Той ми каза, аз имам дете горе-долу на твоите години и ще направя всичко възможно ти да проходиш. Тръгнах си от Габрово с силни болки, с коцукане, с патерици си тръгнах оттам и с една голяма надежда. 5 дена след като посетих доцент Кастелов, 5 дена след това той ме прие в болницата и ми направи операцията, първата. И ми каза защо, как съм издържала толкова години с тези болки. Просто ми се очуди. Толкова бързо се стекоха нещата, че единственото нещо, което попитах анестезиолога, когато дойде при мен, пълна ли ще бъде опойката?